Кажи ми ти причина една. Сипи ми още, нека пием за това. Тост за твоите лъжи токсични на екс, за моите надежди празни. Още 2-3 за изгубеното време и за това, че не ме обичаш. Само болка ми даде на мене. 100 пъти ти вярвах на тебе. 100 пъти предаде мене. Стоп, стига, стой надалече. Невъзможно е да ме раниш, невъзможно е да го допусна, невъзможно е да ме раниш, да ме раниш. Защо, Господи, изпрати ми го ти този урок? Той е проклятие, той е порок.